Днес решихме да излезем малко от студиото на BBT. Тук се намираме в едно малко по-импровизирано такова. Ще си поговорим за едно много красиво китайско изкуство на име Тай Чи. До мен е Силви Велев, който е инструктор по Тай Чи, който ще ни разкаже малко повече за това изкуство и какви са неговите корени, как той се е запознал с него. Здравей, Силви! Здравейте! Радвам се, че сте ми на гости и така ще ви предложа интересни неща за Тайцзи или Тайчи. Как е на китайски точно? Тайцзи Чуен. Западна Европа и респективно вече в България все по-често му казват Тайчи Чуан. Може би фонетиката за западноевропейците, китайската фонетика не е толкова навътре и просто за тях не е от значение. Колко е старо това изкуство? Значи, изкуството като исторически факти може да се датира от династия Тан, някъде около 600-та година от новата ера, когато се заражда в старо колкото България, както се казва. Да, старо колкото България и от тогава насам търпи развитие непрекъснато, като в началото определено е бил по-опростен вариант, все пак се заражда като бойно изкуство. Впоследствие, когато се установява вече от и основоположника и се датира като такъв един даоистки монах Джан Санфан в прословутата планина Удан, когато той отива в тази планина, той постепенно започва да създава това изкуство, като в началото изключително много е наблегнал върху това да наблюдава природата и най-вече всичко, което става в нея, промените. Затова и Тайцзи като натурфилософска категория се казва велик предел. Този велик предел, при който стават абсолютно всички промени в природата, в Вселената. Оттам започва и развитието, след Великия хаос започва и развитието на всичко видимо и невидимо в природата и съответно оттам е взаимствана идеята. Като в същото време прословутата книга на промените И Цзин, която реално е в основата в бойното изкуство Тайцзи, показва наистина дълбокия смисъл и точно този натурфилософски елемент, който е залегнал в изкуството. Така че всичко е свързано с наблюдение от природата и респективно развитие. Това ли е идеята, да стигнеш до край, твоите възможности на човека да се доведат до краен предел? Значи, знаете ли, това е нещо, което аз винаги казвам на моите ученици. Колкото повече изучавате Тайцзи и колкото повече навлизате навътре, толкова повече разбирате, че по-малко знаете. Че това е един наистина безпредел. Нещо, което няма граници за него. Това е, изучаваш го, става част от живота ти. Това променя теб самия. Възгледите, начина на живот, ежедневието, всичко това е свързано с промените. Положителните обаче, не тези негативни, които ние сме свикнали да се сблъскваме. Човек трябва да е позитивен, за да го усети това нещо. Тук си подредил едно, само да кажем на зрителите, че Силви е подредил това импровизирано студио. Има едни интересни неща, които като иероглифи нещо, една книга, печат, за който ще ни разкаже. Няколко думи за нещата, които си подредил на масата, както и за картината, която виждаме. Значи, аз поделих, че Тайцзи е начин да водиш някакъв по-специфичен вътрешен живот. В Древен Китай всички майстори, които са били не само по бойно изкуство, но и художници, калиграфи, поети, те не са разделяли нещата по-отделно, а всичко е било свързано. Така че често пъти хора, които се занимават с бойни изкуства, те са и художници, и поети, философи, калиграфи. Това е наистина идеята да усетиш всичко, което е свързано с Тайцзи. Така че аз по принцип рисувам
С калиграфия се занимавам, с пейзажна живопис се занимавам. Тук съм представил два иероглифа, така горе-долу в различен аспект на Дао. Този червен печат обикновено се поставят върху картините или важни документи в Китай, а пък и хората, които се занимават с изкуство, особено тези, които се занимават с източно изкуство и пейзажен живопис, аз с пейзажен живопис се занимавам, се поставя един такъв червен печат. Обикновено на него се изобразява някакъв символ с тъй нареченото древно писмо. Тук е моето име на китайски. Това си е личният твой печат. Да, и личен печат червен, който съм подпечатал в долния ъгъл иероглифа. Ето сега ще покажем малко по-хубаво. А обикновено на картините се поставят също така червени печати с написани стихове или сентенции от различни философски трактати. Това си е като подпис. Абсолютно, това си е подпис, който червеният печат е официален. Дори и императора, най-вече императора е с червен печат подпечатал всички документи, с восък и така нататък. Сега за книгата. Ако виждате движението бавно, по този начин, то в действителност е много бързо и много концентрирано. Нали? Това не е бавното движение, което се изпълнява. Това е бавното движение в неговата противоположност. Бързо и концентрирано. Това е фадзин. Да можеш да отпуснеш и да можеш да концентрираш енергията в даден момент на определено място. Това е нещо, което най-малкото стреса, в който в момента живееме, тайчи буквално го премахва. Средство, което е наистина невероятно.